Доколко и наистина го познават, не само, че са чували за него, а наистина го познават и наистина се интересуват от него. И повече ли се интересуват от Дънов в чужбина, отколкото в България? Как мислите вие? Сега, ако вземеш да броиш по число, по цифри и т.н., може и извън България да са повече дановистите. Но има предвид, че дановисти, като кажеш, то е вече група от хора, които следват или мислят, че следват учението на Дънов. Сега има много християни, които също мислят, че са християни, но те не следват учението на Христос. Те, например, говорят от името на Бог. Казват: Бог, отдавай тук 50 българи и ги отдавай, защото как може да пускат Мадона тук? Говорят от името на Бог, ама нищо общо нямат с християнство. Даже да са митрополити. Сега дано да го чуе митрополитът, да дойде да му залипа един шамар. Как може? Разбираш ли? И се радвам, че сливенският митрополит беше единственият, който първи каза, и се гордея, защото аз съм свързан с Сливен. Гордея с него, защото той каза: никой няма право да говори от името на Бога. И това е истина. Същото искам да кажа, има там много хора, които са убедени, харесват неща от дановизма, но не го знаят с цялата му дълбочина. Нали, има огромни дановистки във Франция групировки, особено в Канада, в Монреал, Съединените щати също има и там. Там, например, в някои училища, аз, когато бях в Америка, в щата Пенсилвания, сутрин децата играеха като гимнастика паневритмията и т.н. Но искам да кажа, дановизма е много добре известен. Много добре известен и много хора се интересуват и, както знаеш, идват тук, дали се занимават с модата, дали се занимават с каквото и да е, хората го знаят и им е интересно да научат нещо за него. Но е факт, че тук при нас паневритмията, децата не го практикуват това нещо, не се влага това нещо. Няма, училището си има други принципи, други неща. Няма. Някой може да иска, както сега, например, даже в Сливен е интересно. Част от училищата решиха да въведат, не свързано с Министерството на образованието, искам да кажа, част от училищата решиха да въведат униформи. Да. За да може бедни, богати, цигани, турци, всичките да са си с униформи, първо отделение, да са си приятелчета. Други училища казаха: няма да го въвеждам. Кой както иска. Ако искат, утре могат да направят, защото това са някакви упражнения, гимнастика, лека и сутринта може да го направят. Това няма нищо лошо, нито е обидно към другите религии, нито нищо. Но сега го няма, да. В какво помага паневритмията? Сега ти почна да... Върви тук, не може да няма дановисти, почвай да танцуваш паневритмия и ще разбереш. Хубаво е сутринта, като се събудиш, да усетиш, че си част от природата. Това е целта. Да се включиш. И то там, когато слънцето го спочва от пролетното равноденствие до есенното равноденствие, когато деня слънцето е повече, отколкото през нощта свети, човек при изгрева на слънцето е много хубаво да усети откъде излиза цялата работа. Сега тук имате баир, качи се на един баир, още утре преди изгрев слънце и гледай как излиза слънцето. Ти ще се потресеш. Но като че ли в това завързано време много хората не обръщат внимание. Не обръщат. Ти ходиш по кафенета, глупави. Иди погледни от баира един път. Не ходя по кафенета. Който ме познава, знае това. Виждам, че си кафеджик. Как така го видяхте?